Здрасти! Внимавай! Внимавай! Алис! Внимавай, бе, тая главичка за нищо я нямаш. Внимавай! Алис! Да! Внимавай! На кого махай? Да? Така ли? Сериозно? Ей, Сидорча. Алис, къде ти е чорапчето, бе, мамо? Къде е чорапчето? Здрасти! Къде ти е чорапчето, бе, мамо? Ето го чорапчето! Браво, Нали! Да? Това е твоето чорапче ли? Да. Алисчо, къде отиваш? Ти май ще се изправиш. Това чорап да вземеш да го обуеш, а? Какво се намери? Да? Какво има там? Какво има там? Цветенца. Ей. Сладурчо. Кой идва да сам? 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 Алисчо. Какво правиш на мама колана? Защо махаш на мама колана? Хъпни си. Али, колана де, заяде де. И. Не го дърпай. И. Айде, стига толкова за сега. Кажи чао, чао. Чао, чао. Чао, чао. Не ми дърпай камерата. Чао, чао.